Здравейте! Предстои ми разговор с един интересен човек – архитект Павел Попов. Неговия баща, архитект Иван Попов, е един от авторите на проекта за построяване на партийния дом. Няма друга сграда в София, построена след 1944 година, която да има толкова тържествено монументален характер в възхвала на комунизма. Дали сега с гласувания закон в парламента тази сграда трябва да бъде съборена? Не ни пропускайте, разговорът ще бъде интересен. Здравейте, архитект Попов. Драго ми е да ви видя. Архитект Павел Попов е роден в София през 1945 година. Завършил е архитектура във Висшия институт по архитектура и строителство в София, но през 1969 се дипломира в Хавана, където е изпратен заради отличния си успех в университета. Дипломната му работа в института през 1968 година е била за това как така наречените царски конюшни в столицата могат да се превърнат в концертна зала. Работил е като проектант в Първа армия, в глав проект и е бил асистент в Висшия институт за архитектура и строителство. Бил е общински съветник от Гергьовден в столицата и кандидат за кмет от партия Ред, законност и справедливост. Син е на архитект Иван Попов, един от авторите на архитектурния проект на партийния дом. Според депутатите, сега вече трябва да се сложи надпис на тази сграда, че комунистическият режим е обявен за престъпен с решение на парламента и се чудя къде трябва да се сложи този надпис, дали трябва да е голям. Законодателя нищо не казва. Каквото каже законодателя, това място е добро. Да се сложи надпис, че комунистическият режим е престъпен, да, и БКП е обявен за престъпен. Да, а следващия режим се сложи нещо друго, по-следващия още колона. По-друго. Сградата на Министерски съвет е била Министерство на електрификацията, а сградата на президентството е била Министерство на тежката промишленост. А тук в началото е бил Министерски съвет в партийния дом. Да, вероятно така е било, но аз не помня. Тази сграда е изградена в тържествено-монументален стил, възвишаващ социализма. Трябва ли според вас да бъде съборена, защото това искат от реформаторския блок? Не вярвам да има нормален човек да иска точно това. Това, ако не е шега, е глупотевина. Но по въпроса за стила, това си е един неокласицизъм, какъвто е имало в Европа 100 години или 200 по-рано. Дошъл е тук не на време, но е оставил забележителни сгради. Те не бива да се пипат. Вашия баща, архитект Иван Попов, един от авторите на партийния дом и то точно на тази източната фасада, в която се намираме в момента. Разкажете ни нещо за него. Иван Попов е завършил в Чехия преди войната. Дошъл и постъпил веднага в едва ли не най-интересното архитектурно бюро на Георги Овчаров. След 9 септември Георги Овчаров, Белковски, Дънчов, Василев са били в силата си и те са били топ-проектантите, макар и наследници на друга архитектура, други мечти, други виждания, а именно на модернизма. Много избързахте. Първо да ми кажете, че вашия баща е от Сливен. Да, той е от Сливен. И е наследник на Хаджи Димитър. Далечен роднина, да го кажем. Прабаба ми и неговата, на хаджията майката, са сестри. Значи, и в един момент баба ми, след войните, той заминава да учи в Чехия. Как семейството си позволява да изпрати? Тък му това ще я да кажа. Значи, дядо ми Павел е бил напълно беден. Бил е сиромах, след изгорелия котъл, слязал през Балкана в Сливен с обувки в ръка, за да не ги скъса. Та баба ми е такала килими, ден и нощ, като луда, и с тези килими изучила двама сина в чужбина. Чичо ми е в Швейцария, баща ми е в Чехия и те дошли тук и започнали енергично да работят на полза рода. Това коя година се случва? Коя година се връща баща ви? 37-ма или 8-ма, не помня. И още преди 9 септември успяват да спечелят един грандиозен конкурс на... Казвам, успяват, защото съвместно с Рачо Рибаров на работа също при Георги Овчаров спечелили конкурс за военен санаториум в Наречен. Той бил построен. Премията тогава е била много сериозна. Колко? И те са били млади, елегантни,
богати мъже. 1 милион тогавашни лева е била премия. Преди 44-та година. Да, преди 44-та. Но това, което си купили като жилища тогава изгоряло през бомбардировките. Те си купуват жилища в София. Да, и всъщност... И малко след това, след няколко години са разрушени. Те са били едни пролетари. Баща ми е бил поканен от големите корифеи да вземе участие в проектирането на центъра, затова защото много разбира от класическа форма. Това личи от всичко това, което е наоколо, защото е преподавал стилознание в политехниката. Тогава държавна политехника, съвсем млада, тя е основана 2-3 години преди 9 септември, значи те са били едва ли не на преподаватели на първите випуски. Тогава випуските са били по 18-20 души. И за толкова е имало работа в една нормална страна, каквато е била България, и то в бум на строителство. Извинявайте за личния въпрос. Преди 9 септември баща ви бил ли е комунист? И как след това той се озовава сред топ архитектите? Ни преди и след не е бил. Ни преди и след не е бил. Бил е поканен да вземе участие, въпреки че в същата катедра по-старшия и по-разбиращия и по-опитния е бил Владимир Хашнов, който никак не е бил обичан от комунистите. И те бързо-бързо са го изгонили, подучвайки, да кажем, комсомолците студенти, да кажат, че той не ги уважава и не ги зачита. Защо не ги зачита? Защото често говори с гръб към тях, гледайки през прозореца. Значи не е ставало дума за това, дали това, което говори, е полезно, умно или пък противонародно. Става дума за това, че не ги уважавал достатъчно. И го изгонили. Чел съм протоколите от катедрените съвети тогава и баща ми, който безспорно обичал Хашнов, не го е защитил, не е могъл. Защото аз го е защитил, аз сме щели ние от брат ми да седим гладни. Това е доста показателно за настроението от онази епоха и обяснява до някъде защо и сега има хора, които искат да се борят с нейните символи. Изобщо българите много обичат да се борят с символи. Аз не веднъж съм казвал, че вместо да подготвят априлското въстание като хората, нашите въстанници, включително ботевите четници, са шили униформи, слагали калпаци, лъвчета, гайтани, знамена, байряци, бутуши, а всъщност е ставало дума за една страхотна, предстояща и много рискована борба. Китайците, например, като дигнат въстание, прочутото въстание на жълтите забратки, си слагат по една жълта забратка, за да не ги объркат своите, и се бият. Нашите обаче сложили униформите с перата и играли хора 2 месеца преди да дойдат башибозуците да ги избият. Какво е обяснението? Обяснението е, че външната изява, формата, символа е много по-важен за българина от същността. И това не е от вчера. Това си е така. Защото в символа са закодирани послания. Да, но какво от това? Значи хората достатъчно добре знаят, че има петолъчка червена и тя е на Съветския съюз, има петолъчка бяла и тя е на американците. И когато първата работа, след като дойде новото време, беше да сменят петолъчките от пагоните с ромбове, това беше страшно смешно, защото петолъчки носеха американците, а ромбове носеше червената армия на пагоните. Такава е била символиката. Та значи, винаги в борбата с символите има един привкус, един гранив привкус на глупост и на безсмисленост. Така че, да, могат да се изчукат петолъчките, но какво от това? Какво от това? Например, на входа на Света Троица в Банско, където в качеството си на четник Яворов е ходил, един от четниците, един от нашите хора, тръгнал със щик да избива един полумесец, който е скулптиран заедно с кръста над входа. Яворов му казал, чакай малко. Такова е било времето, полумесец е бил неизбежен, остави го на мира. И той го оставя. Та той си седи там полущупен и до днес, но така или иначе примерът на Яворов е заразителен според мен за всички, освен за власт имащите. Където и да отидете, Венеция, Генуа, Тасос,
там Ница. Все пак има по някой друга българска яхта. Ще я познаете по пърцаливото знаменце. Всички други яхти, лодки, рибарски, всякакви, имат нови знамена. Само българските олигарси имат скъсани и избелели знамена. Да, мърлящината трябва да се преследва. Интересно, а не символиката. Интересно наблюдение. Да се върнем към партийния дом. Разкажете ни спомени на баща ви за начина, по който е проектиран и начина, по който е изградена тази част, източното крило. Тук се е намирал и кабинета на първия, на Тодор Живков. Истината е, че баща ми никога не е говорил с мене на тая тема. Както и на много други, аз ужасно съжалявам, но факт е факт. Не знам от него това, което ще кажа. А то е, че тази сграда, ако и се махнат милионите тонове камък и вътре и вън, тя пак ще бъде добра. Тя със своя стоманобетонов скелет е една прекрасна, модерна сграда. Тогавашният вкус, а той е бил добре премислен и добре организиран за това, защото всъщност това е властта на знатната такачка и на стахановеца многостаночник. Поне като символ. И когато те влязат в един супер интериор, какъвто дори кралете нямат, би трябвало да са щастливи, горди и така нататък. Така че култовата архитектура, колкото и да не я харесваме, има своите основания да е такава. Ако погледнете през прозореца, ще видите, че откъм вътрешния двор тази сграда е с мазилка. Не е с облицовка, не е с камък. Не защото не са могли да го направят, просто са сметнали, че е излишно. Всъщност това е един двор за проветрение и осветление. Той е недостъпен за виждане отвън. Отвън е страхотно. Такива пропорции, каквито има източната фасада, за която говорим, няма нито в една социалистическа страна, а се съмнявам, че има и в Западна Европа като автентично класицистично наследство. Така че баща ми се е справил страхотно. Това, което не разбрах, как той е буржуазен архитект и как след това става социалистически архитект? Как е прият? Той не е бил социалистически архитект нито за миг. Когато е изграден партийния дом, той в началото е министерски съвет. Вълко Червенков е освободен от всички партийни постове, но става министър-председател. Тогава баща ви срещал ли се с Вълко Червенков? Не знам дали се е срещал, не знам ако да, по какъв повод, но съм склонен да мисля, че вероятно се е срещал. Затова, защото една от асистентките на баща ми и човек, с когото бяха в отлични отношения, беше дъщерята на Антон Иванов. А дъщерята на Антон Иванов, за нея Вълко Червенков беше дядя Вълко. Така че е много вероятно да се вижда. А с Тодор Живков по-късно? По-скоро не. Какво мислеше баща ви за комунистите и за социализма? Това е много, много интимен въпрос. Истината е, че може би отношението му към комунистите беше мъдро. По време на 9 септември той е бил мобилизиран, бил е войник и си е ходил в отпуска в Сливен. В тяхната къща, в майчината му къща, са били разквартировани офицери на контрразузнаването. И тези офицери, виждайки почти връстник и българче в униформа, са си говорили доста свободно с него. Та той от малкото неща, които ми е казал, че един от тях им казвал: виж какво, Ваня, ще имате заводи, ще имате и трактори, ще имате и културни домове и щастливи няма да бъдете. Е казал политкомисаря, разквартируван в Сливен по това време. Едно от малкото неща, които ни разказа баща ми, беше това. Той към комунистите вероятно имал по време на преврата добро отношение, каквото всеки свесен млад човек има към революцията. Предполагам. А след това нещата са се завъртели зле и за самите комунисти. За истинските комунисти са се завъртели доста зле нещата. Доста по-зле от такива като баща ми, да кажем, които се въздържали да защитят любимия си приятел. Защото е щело да стане лошо. И няма да бъдете щастливи.
тази реплика? Повтаряше ли се? Не, той просто може би го е имал на ум. Може би го е имал едно на ум. Трудно е да си разбере човек родителите. Аз съм сигурен, че моите деца нито разбират нещо за мене, нито се интересуват. Не се ли говорите за прехода? Вие имате какво не, да им кажете? Не, не си говорим. Бяхте общински съветник в София, бяхте кандидат за кмет на София. Не си говорим за политика. То... Може би не ви разбират. Ама май и аз не държа. Всеки ще си носи кръста. Разбира се, аз съм бесен на себе си, че не съм си говорил с баща ми, че не съм научил всичко, което съм могъл да науча от него. Истината е, че каквото съм научил полезно, не е дори от баща ми и не е от Вяз. То е от книги, от списания, от гледане на жива архитектура. Ако имах пари, щях да пратя средния си син при Марио Бота, който има школа в Швейцария, само че там е много скъпо. Немислимо беше да плащаме такса. Значи, вашия беден дядо от Котел е успял да изпрати сина си в Бърно. О, да, баба ми Петранка с килимите е изгледала двама. А вие не можете сега да изпратите при вашия приятел Марио Бота не, сина не си? Не, живота трябва да се живее. Чела съм, че доста от съветските тогава проектанти са се намесвали, зачертавали, са променяли са конструкции. Разказвал ли ви е баща ви, не, колко са се намесвали? Дума, нито дума, той изобщо не говореше за политика вкъщи, но е неизбежно. Във всяко министерство имало официално съветски съветници. Нали, не само във военното, не само във вътрешното, навсякъде. И някои от тези хора са били ужасно полезни. Те са разбирали от бърза индустриализация и това всъщност са правили. Но, да се върнем на тази сграда. Тази сграда е прекрасна до 20-я метър. И нагоре почват неща, които нямат нищо общо с класицизма, но много трябва да приличат на руския класицизъм. Количката горе, където някога беше звездата, а сега има едно скромно байряче. Петулъчката, така наречено. Да, кулата с петулъчката е чужда на цялата тази архитектура. Тя би трябвало да спре, ако не до главния корниз, поне до кубичната форма на кулата, която все пак по някакъв начин венчае ъгъла. И вместо да има втора количка, кубенце, тежък шпил и леко байряче, там би могло на четирите ъгъла да има по една статуя. Да кажем на Левски, Ботев, Каравелов и Раковски. Примерно. Това не е казано с днешна дата. Аз съм го написал в Култура преди 25 години. Това нашите скулптори, умници, можеха да поискат много, много по-разумно на място и на време от Самуил, опълченците и всякакви глупости, които сложиха в центъра. А тази количка, която е държала петолъчката, може ли да бъде премахната сега и ще наруши ли цялостната визия ако на партийния дом? Ако нейното тегло има голямо значение за устойчивостта, да, но със сигурност не е така. Със сигурност много по-добре е да останат теглата, т.е. тежестите, които са от камък в четирите ъгъла, и кулата да я няма. Там и без това никой не ходи и никой нищо не прави. Тя е излишна. Не е красива не защото не са могли да я направят красива, а защото е излишна. Депутатите от Реформаторския блок много се дразнят от остатъците от стария герб, които стоят отпред на фасадата. Защо не беше премахнат? Ми не знам. Трудно ли е аз не съм ги забелязвал. Предполагам, че и целият български народ не ги забелязва. Ако за реформаторите те ги това е вече тема, няколко показва, че си нямат по-важна работа. Вече няколко законопроекта внасят, за да бъде изчегъртана и основата не, на какво този като стария. Бъде изчегъртано? Какво като е разрушен мавзолея? На нещо от миналото да е забравено или пък хората да не знаят какво е било? Какви са били идеите за централната градска част и по-специално за сградите на властта? Темата веднага за алтернативите, за това какво е могло и не е станало, е вечна, стара и за съжаление аз знам прекалено много за нея, за да спя спокойно. За да спите спокойно? Да. Защо? Това защото още Петър Ташев, който е един от двамата комунистически прочути архитекти, е
предложил новия правителствен социалистически и комунистически културен център да е на тухларните фабрики на връх Лозенец, където сега са Ниотани, т.е. беше Ниотани, сега е друг български хотел и на енергопроект. Там така и така е място за кули. Това е азбучна истина. Мястото на небостъргачите е по хълмовете. Там да бъде президентството, Министерски съвет. Лозенец, Коневица, Слатина. Това са местата, подходящи за небостъргачи. Не е долу града, не е тук в центъра. Е, добре, не го приели. Ако го бяха приели, щяха да възстановят колкото могат пострадалите от бомбардировката сгради, пожарният център с трамвайте да си остане тук и археологията, ако до нея опрът, да има много повече шанси и възможности да бъде открита, експонирана и така нататък. Друга тема. Защо обаче се решава тук да са сградите на властта? Ами затова, защото тук е геометричният център, тук се събират посоките от Тракия, Македония, Запада, Белград. И това е мястото на старата власт. Значи трябва да бъде и на новата. Да се измете старата, да дойде новата и тя да трае 1000 години. Наистина, тези сгради могат да изкарат 1000 години. За разлика от ВИАС, т.е. новата сграда на ВИАС, която е също по проект на баща ми и чиято облицовка вече от първия ден на строителството пада, за разлика от тази, която след пожара не мръдна. Когато се решава тук да бъде централната градска част, тук да бъдат изградени основните сгради на властта, имало идея, примерно, да се събори църквата Света Неделя. Да. Да се затвори цялото пространство. Да, и след това имало идея и двореца да се събори, и изобщо да се събаря сериозно и да се строи. Сега... Как оцеляват тези важни за нас храмове или... Може да се каже, че по-скоро случайно оцеляват. Да, верно, че архитектите са искали да запазят каквото могат, поне някои архитекти. Запазили се и това, което всъщност не е трябвало да се пази, а именно целите жилищни квартали северно от Дундуков, Стамбулийски, които и до сега си седат, както са ги бомбардировките оставили с малки промени. Промените за нещастие не са добри, а тъкмо това е трябвало да правят. Ако ще правят правителствени сгради, да се качат на Лозенец. Ако ще правят нови жилищни сгради, да останат в центъра, в именно този район, който просто има твърде ниска застройка, за да бъде столица. Каквато идея. А тя не е и качествена на всичко отгоре. Така че това, че нашите колеги нещо са запазили и спасили, да, е хубаво, но не се знае доколко хубаво. А знаете ли какво ми прави впечатление, че въпреки цялото това социалистическо строителство, са съхранени много църкви наоколо. Имало и някаква мисъл все пак за храмовете. Съхранена е Света Неделя, съхранена е Ротондата, съхранена е църквата Света Петка отпред. Не знам, може би искате да кажете, че комунистите веднага след 10 ноември, като тръгнаха по-късно да се черкуват всъщност с скрити християни, но аз не го вярвам. По-скоро мисля, че са лицемери. Така че черквите са останали живи. Кажете ми, защо можеха да ги бетонират? Тогава се отричаше. Не, те всъщност са добра архитектура, особено в Света Неделя. Тя е прекрасна архитектура, която си струва да остане. Както и тази сграда е прекрасна архитектура и си струва да остане, каквато е. Много по-важно е, много по-разумно е това, което се прави чисто ново, на гола поляна, да бъде много по-хубаво, а то не е. Представете ли си Прага на какво би заприличало, ако нашите реформатори бяха депутати там и прокарваха такива закони? Предполагам, че биха пособорили и построили нещо, но и Прага, дето е Прага, и тя не изключва нови глупости. И тя не е чужда на архитектурния непокизъм. И там си имат проблемите. Е, нашите са малко по-големи. Вярно ли е, казвате, че не сте говорили много с баща ви, но вярно ли е, че всички тези сгради на властта са свързани с подземни тунели? Включително има мавзолея. Ми, не знам, но би трябвало, те поне като колектори би трябвало да ги има. Значи, комуникационни, канализационни, електрически, парнаджийски, да, естествено. Сега тази сграда, партийния дом, трябва да бъде преустроена, така че да могат депутатите да се пренесат и да започнат работа тук. Още повече, че ни предстои председателство на Европейския съюз. Сега е ясно, че председателството ще бъде в НДК. Да.
И там вече има проект. Да сте чували за алтернативи на този проект? Не сте. И аз не съм. Може би ще да участвам, ако имаше широк достъп до обявени алтернативи. Е, няма. Имаше презентация на проекта, вече е избран даже кой да го изпълни. Аз, за съжаление, не отидох, въпреки че сигурно има какво да се види. Заинтересувайте се. Нека, тук обаче, макар с задна дата, медиите отразят. Тук обаче предстои ремонт на зала София, в която да могат депутатите да заседават. Имаше най-различни проекти. Как да бъде преустроена зала София, включително в един стар конкурс, в който участваше Марио Бота, с който вие се познавате. Той предложи нещо доста интересно. Цялата предна фасада на партийния дом да бъде премахната и тя да стане стъклена. И там да има стъклена, естествена растителност. С дървета на покрива. Да, беше много интересен проект и по-разумен. Затова, защото той нямаше преди ли да стане кичозно този гранит с стъклото да пред... за малко гранита. Може гранит с стъкло, с чиста съвест може да стане добре. Но там имаше по-важни неща. Тук, където сме ние в момента, до източната фасада, Марио Бота беше обърнал главния вход, което има огромен смисъл. Тук все пак може да се спира, докато не може отпред ни да се спира, ни да се паркира. Това да стане главният вход на Народното събрание. На залата. Зала. Като ще идват много хора, те да се разтоварят тук отпред, да влязат и залата да е друга. Много от тези архитекти, които може би тогава са изкласили по времето на баща ви, след това са проектирали и са изградили така наречените панелни комплекси. И сега големите ни страхове са те дали качествено са направени. За панелните комплекси също трябваше много отдавна да се говори за алтернативи. От момента, в който беше публично признато, че тези заварки, с които са скрепени панелите, имат при добро качество 50 години гаранция, а 50 години ще изтекат скоро за всичките комплекси, то тогава трябва да се знае какво правим после. Вместо да се дискутира на тази тема, се дискутира на темата дали земята под комплексите трябва да се даде на тези, които притежават апартаментите, или да си остане държавна. Това е втори въпрос. Това би следвало от отговора на въпроса какво ги правим самите комплекси. И всъщност нищо не знаем какво се случва с тези заварки, защото никой не ги изследва. Това изследване е скъпо. В момента се прави едно саниране, което запечатва. Те са лошо направени, оставени са фугите празни, т.е. без цимента, с вестници и с циментови турби скъсани. Те, че са ръждясали, е безспорно, ръждясалата заварка не държи и това се знае прекрасно. Но бих казал, че и хората, които са си купили тези апартаменти, и те са го знаели. Нали, те не са отишли да си купят вечна сграда. Панелните комплекси са временни лагери. Така са замислени в цял свят след войната. Това, че ние сме имали по-малко причини след войната да докараме в София 1 милион души, това е отделен въпрос. Но аз предполагам, че на Ротердам съсипан от войната, че в Дрезден съсипан от войната, комплексите са неизбежни. И те са по-грозни и по-лошо проектирани от нашите. Холандските и германските. Какво трябва да направим? Според мене, трябва планомерно, един по един, да се събарят. Трябва хората, които са много бедни, временно да се настаняват там, където няма да плащат ток и вода, защото не могат. И поетапно да се местят, докато комплексите си отидат един по един. Това са собственици на жилища. Да, уви, така е. И тези хора, които са си купили комплексно жилище, би трябвало да знаят какво купуват и са отговорни. Панелните комплекси по някакъв начин също са паметници на социалистическото архитектурно изкуство. Да, всичко е паметник. Сега трябва ли да се сложим надписи там, табелки, че комунистическия режим колкото е обявен за престъпен да на всяка панелка? Надпис. Какво от това? Днеска го има, утре го няма. В други ден ще пише нещо друго. Архитект Попов, аз много ви благодаря за този разговор. В края на всеки разговор предлагам на моя събеседник да зададе последния въпрос. Кого искате да попитате и какво? Кого? Да попитам. Кого да попитам? Кого искате да попитате? Ами, да попитам правителството и Столичния общински съвет, кога ще почнат да гледат алтернативи?
кога другите идеи, другите предложения, освен техните собствени, такива ще имат достъп до масите. Благодаря много. И аз благодаря.